Добър вечер. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта облачността ще намалее, но в сутрешните часове в низините, котловините и околоводните басейни ще бъде смъгли. Минималните температури утре ще са между 3 и 8 градуса, в София около 5, а максималните от 12 до 17, в София около 13. Ще духа слаб в източна България, умерен вятър от запад и югозапад. Ще бъде предимно облачно, а в следобедните часове ще започне нова валежна обстановка. Ще завали отново първо в западните и северозападните райони, където още до полунощ срещу събота се очакват значителни количества. Предимно облачно ще бъде и на морския бряг в следобедните часове с валежи от дъжд, главно по северното крайбрежие. Ще духа умерен югозападен вятър. В планините облачността през целия ден ще бъде значителна. Ще има и валежи, като границата между дъжд и сняг ще остане на около 1800 метра. Ще остане и много ветровито, с умерен временно силен вятър от запад-северозапад. Максималните температури в курортите ще са от 5 до 11 градуса. Обширна област от ниско атмосферно налягане ще продължи да определя времето в по-голямата част от континента, с валежи на места значителни. Друг циклон е причина за валежите на Апенините и в западните райони от Балканите, които до вечерта ще обхванат по-голямата част от полуострова, с нахлуването на студен въздух от северозапад ще преминават и в сняг. У нас през нощта срещу събота валежите ще обхванат цялата страна. Още до сутринта в Предбалкана и високите полета в Западна България. До края на деня в съботния ден в почти цялата страна, а през нощта срещу неделя вече и в югоизточните райони дъждът ще премине в сняг. Ще се образува снежна покривка и в комбинация с силния северозападен вятър ще има условия за навявания. В неделя валежите ще спират. Това е прогнозата за времето. Спокойна нощ!